Зъб бива избит при силен удар, сбиване, падане или катастрофа. Болката е силна, кървенето обилно. Веднага вземете салфетка или хартиена кърпичка. Направете подръчен тампон и притеснете силно кървящото място. После намерете зъба си, той все още може да бъде върнат на мястото му и да ви служи с години. Важно е обаче да бъде правилно транспортиран, докато ви окажат спешна помощ. В никакъв случай не го мийте с вода и не го оставяйте да изсъхне. Най-подходящо е зъба да се пренесе в физиологичен разтвор, за да не се наруши ионния баланс на повърхността му. Може да го съхраните и в прясно мляко или във вашата уста, където ще е обгърнат с слюнка. След това намерете най-близкото място, където да получите спешна помощ от зъболекар, общопрактикуващ или хирург. Той ще постави зъба на мястото му и ще го шинира чрез специални телени лигатури или кевларена шина. Ако е необходимо, ще се погрижи и за кореновият му канал. Ще се наложат и последващи посещения и рентгенови снимки, за да се следи процеса на заздравяване. Понякога трябва да се следи и състоянието на нерва чрез електроодонтодиагностика и ако се налага, се провежда кореново лечение. Често върнатите избити зъби могат да потъмнеят, но това е поправимо чрез вътрешно избелване или обличане на зъба в корона. Случва се коренът на приетия отново в челюстта зъб през годините да се стопи. Дори и така да е, вие със сигурност сте направили една значителна отсрочка на загубата. През този период зъбът ще пази от разместване съседните зъби, а на негово място след това лесно може да бъде поставен имплант и така да бъдат пощадени съседните, често напълно здрави зъби.